Yeah, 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 yeah. Без чувства не гледам правилата. Главата поглед върви към децата. Много рано превъртяхме играта. Нашите съдържи наричаме атака. Без закона в махалата. Аз виждам тези лада под земята. Зато си че е готова пелата. Ти като минат с колата. Да правим атентат. Мисля като ме, като брат. Живеем в друг свят. Мене само хасъл, че стой най-отзад. 302 Trap Connection Action. Gangbang са ще метна отриш. Ако нямаш воля и сърце, гориш. Ако питаш трал кариера, ще градиш. Не мръсни случи, защото това ми е фетиш. Всеки нещо побачка ми, докато ти спиш. Чакаш нищо да се случи, докато лежиш. Два пъти затварям, че пак не звъниш. И пак чува пари, влизам като на сафари. Написи зад и мисли параноята удари. Не ме разбира текст, защото са бетари. Това так става хит за най-граните квартали. Без чувства не гледам правилата. Главата поред върви към небесата. Много рано превъртяхме играта. Нашите засиления наричаме атака. Без чувства закона в махалата. Аз не виждам тези лада по земята. Много и други готова е белата. Ще в устата като мина с колата. Правим атентат. Улиците празни са точно както искам. Като на лъжи се въртиме по адреси. На непознатите не дигам, щом не пращат SMS-и. Преди участията бръмчах на гостувания. Преди албумите продавал съм лавия. Преди да бъда някой заспивах с бленувания. Но винаги съм себе си без преструвания. Отписат двете си ръце, че трапа ще прехвърля. Назад не гледам, не издам, че няма да се върна. Живея в настоящето с поглед в бъдеще. Не мечтая за AMG, а да имам дете момче. За мен ако си брах храната с тебе ще деля. Ако ме изгостираш няма да ти го простя. Ако за мен се сбиеш ще ти паза аз гърба. Ако заключат ти няма ще остана в съда. Без чувства не гледам правилата. Главата погледа влизам към небесата. Много рано превъртяхме играта. Нашите засиления наричаме атака. Без чувства закона в махалата. Те влизам аз тези лая по земята. Много рано превъртяхме играта. Нашите засиления наричаме атака. Без чувства, защото много чувства. Като съм слаб, това направо го пропуснах. Trap Connection панаирите им пуснах. Наредиха ме по медиите, лъснах. Аз съм шампион и го доказвам на себе си. Победа след победа, те ми викат добре ли си? Цялото ми татуси. Цялото ми е пълно с статуси. Как го правим е така? Целия Бургас, стабилна група да. Вървим навсякъде, Господ е до мен. Освен си върши работа, стабилен е в измамите. А те са путки, са фарш с капаните. Искам нови приятели и да не виждам много предатели, защото приятелите станаха много.